Здравейте, с новините по света и у нас. Тази вечер влизат в сила новите ограничителни мерки, въведени с заповед на здравния министър, за да се овладее кризата с коронавируса. Рестрикциите влизат в сила от 23.30 днес и са със срок от 3 седмици до 21 декември. Преустановяват се присъствените учебни занятия във всички образователни институции, училища и университети, извънкласните дейности и занимания, както и посещения в детски ясли. Удължава се забраната за работа на дискотеките и нощните барове. Забраняват се още посещенията в заведения за хранене и развлечения. Допускат се само доставки на храна по домовете. Затварят моловете, там остава да работят само аптеки, оптики, банки, застрахователни, зоомагазини, доставчици на съобщителни услуги. Спират се екскурзиите. Забранени са посещенията в фитнес-центрова и всички спортни колективни мероприятия за деца под 18 години. Всички други спортни мероприятия се провеждат без публика. Преустановяват се всички групови, културни и развлекателни мероприятия. Изключение са театрите при капацитет от 30%. Не се допуска организирането на частни събирания и тържества с повече от 15 души. Кварталните магазини остават отворени, както и парковете. Остават отворени също така църкви, джамии и синагоги. Променят се зелените коридори за пазаруване на възрастните хора. Според новата заповед, те ще са сутрин между 8.30 и 10.30. Според Димитър Маргаритов от Комисията за защита на потребителите, ваучерите за пазаруване и договорите за посещения в спортни центрове трябва да бъдат удължени за срока на мерките. В ефира на Денят започва той напомни, че извънредното законодателство дава право на търговците при предплатени събития да възстановяват сумите в рамките на година. Проверките на комисията показват, че има търговци, които правят фиктивни намаления за черния петък. Важното е предварително потребителят да е информиран за всички допълнителни плащания, които той трябва да направи, когато иска да закупи стоката Хикс. Включително както за доставката при поръчката, така и за това, ако реши да упражни правото на отказ и да върне стоката, за чия сметка ще бъде куриерската услуга за това връщане обратно. Ако това е обявено коректно предварително, да, такива допълнителни плащания са възможни, но ако потребителя разбира в последствие, след като вече е натиснал бутона купи, че той ще бъде натоварен с такива разходи, това е нелоялна търговска практика. Днес данните за разпространение на коронавирус в страната показват 3568 нови случаи. Положителните проби са 39% от направените 9093 PCR теста. 6655 пациенти с коронавирус са настанени в болница. Отново голям е броят на излекуваните през последното денонощие. 2255 пациенти, а още 162 са починали. Великобритания поиска от своя регулаторен орган да направи оценка за временна доставка на ваксината, разработена съвместно с Оксфордския университет. Това е стъпка към целта, поставена от британския здравен министър Мат Ханкок, ваксина срещу COVID-19 да бъде налична преди Коледа. Фармацевтичният производител очаква да достави за Великобритания 4 милиона дози до края на декември. Министър Ханкок призова регулаторните органи да одобрят и друга ваксина, доказала 95% ефикасност срещу коронавируса. Междувременно премиерът Борис Джонсън не изключи нови строги ограничения за нова година. Англия излиза от пълна карантина на 2 декември. И тази сутрин мръсен въздух в София. Според предварителните станции на общината, в Павлово фините прахови частици са били три пъти над нормата от 50 микрограма на кубичен метър. Според Европейската система за отчитане тази сутрин, освен в София, въздухът е много опасен за здравето още в Перник, Благоевград и Бургас. Гражданската платформа Air София отчита надвишаване на нормите повече от два пъти в по-голямата част от столицата. Днес буферните паркинги на метрото са безплатни и от общината препоръчват да оставим колите си и да ползваме градския транспорт. Завършваме с картина от Мадрид, където грейнаха коледни светлини. Тази година празнично осветление има на допълнително 30 улици и площади. На много места лампичките са в цветовете на испанското знаме – червено и жълто. Коледната украса в други години привлича много туристи, но тази хората по улиците на испанската столица са много малко. Макар разходите да са значителни, хората смятат, че създаването на настроение също е много важно в условията на пандемия.
Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение.